Народното събрание не включи в дневния си ред гласуване на проекто кабинета Габриел. Според представителите на ГЕРБ все още има път назад към договарянето му с Продължаваме промяната Демократична България, но след извинение подчертавам. Да чуем още малко от изявленията на лидерите на двете политически сили от тази сутрин. Вчера видяхме колко бързо може да правиш. Правиш един фалшив кабинет, който не си питал министрите и взривяваш всичко с един ход. 12 дни да преговаряш и да ти се появи ново име, което в 12 дни не е било споменато. Дори различни варианти се раздаваха комбинации. Тази комбинация никога в 12 дни не сме я виждали по този начин. Двете неща, които ни бяха отказани до последния ден, беше реформата на службите и второто нещо беше, имаше един текст за следствената тайна. Аз не мога да си обясня какво е толкова пък страшно да се направят тези реформи ясно и точно за службите, освен ако нямаш някакви лични притеснения. Аз наистина вчера, като казах, че съжалявам Мария Габриел, аз знам, че това не е нейната природа. Но защо тя позволи Борисов явно, защото няма кой друг да е, да я накара да направи такова нещо. Наистина политическа измама. Очаквам извинение за епитетите и обидите. За 9 месеца не съм си позволила нищо подобно. Дадените от вчера декларации за отказ са в нарушение в договорката ни, че тези кабинети ще работят при ротация за 18 месеца, за да им се иска съгласието. А и като им гледам командировъчните, те не спряха да пътуват в чужбина, мислики, че приключват. Нито спряха да взимат решения за стотици милиони. Ние винаги сме се придържали към решенията на Изпълнителната комисия и парламентарната група. Изхождайки от характерите на множеството лидери, ние преценихме, че ако искаме да има правителство, ако искаме да продължим и следващите 9 месеца, трябва да изработиме такъв преговорен екип, да му дадеме пълния мандат да отиде да преговаря, за да може да се достигне до правителство. Още преди месец с господин Петков сме разговаряли по рокадите в кабинета. Листа ми е на бюрото. И така, Орлин Колев е тук при мен, доктор по конституционно право. Здравейте, господин Колев. Здравейте. Извън политическата риторика, която те първо ще продължим да обсъждаме в предаването и в новините, има ли предпоставки за конституционна криза, ви питам, за да изчистим този въпрос в самото начало на нашия разговор? Сега, твърде е рано да се говори за конституционна криза. Все пак процедурата по формиране на правителство те първа започва, както се казва. Или сме поне в посредата на първия опит за образуване на правителство, а ни остават още 2. А след това, разбира се, имаме конституцията, въпреки така промените от миналата година. Казвам въпреки, защото има много, много моменти, които биха могли да пробудат интерес, дава все пак разрешение на въпрос. Така че конституционна криза към момента не... Няма предпоставка. Не, чак не. За криза. Не. За да говорим. Политическа тя е перманентна, да. Но конституционна не. Защо задавам този въпрос? Защото с началото на връчването на първия мандат, връщането му на практика, ние се намираме в някакъв своеобразен, не знам дали е фал старт или безпрецедентна ситуация. Говоря за това, че 11 от предложените министри от Мария Габриел с декларация направиха отказ да бъдат министри. Никой не ги би бил питал дали искат, дали са номинирани и така нататък. ГЕРБ ако спорват тази теза през, видите ли, споразумението, което били подписали министрите за след ротацията и запазването на техните постове. Така или иначе, обаче президентът каза, няма да оттегля указа, с който предлага на Народното събрание да избере Габриел за министър-председател. Имаме ли драма тук с Конституцията? Не. Аз ако бях на място на президента, със сигурност не бих оттеглил указа си.
Няма такава хипотеза, т.е. няма и такова основание в Конституцията. Отделно от това, президента в своята пълнота изпълни както буквата, така и духа на Конституцията, след като получи така папка с структура и персонален състав от така номинирания за министър-председател така лице. В този смисъл имаме вече пълен състав на Министерски съвет с оглед на процедурата към президента. Тук на след президента няма друго какво да направи. Тоест, ако беше направил друго, той ще да се окаже в положение да наруши Конституцията. Тоест, ако не беше предложил на Народното събрание да избере министър-председателя, каквато е разпоредбата на алинея 4 на член 99 от Конституцията. Добре. Искам само да допълня тук и да кажа, че Конституцията, нали, следва да разбираме Конституцията в нейния дух и съдържание. А не да фокусираме вниманието си върху едни такива детайли, които не са предмет на конституционна уредба, като да речем срокове, точната техническа процедура, какво точно трябва да се изпише в указа, как трябва да се изпрати. Това не са въпроси от такова естество. И нещо важно тук. Когато предлага структура и персонален състав на бъдещото правителство, конституционният законодател не е уредил точно каква да бъде структурата и колко да и какъв да бъде персоналният състав. Тоест, това е преценка... Конституцията не ни казва сега как продължаваме напред, когато имаме предложен изпълнен мандат с проекто състав на кабинет, обаче една част от министрите, не е малка част при това, не искат да са министри. Конституцията не ни дава отговор на въпроса как продължаваме. Това е прецедент в нашите географски ширини. Конституцията ни дава обаче. Дава ни обаче. Я разкажете. Да, дава ни път. Това, което се опитах да кажа е, че след като президента е получил папка от номинирания за министър-председател структура и персонален състав, от тук насетне той не е в компетентността си да разгледа дали тази структура съответства на Конституцията, тъй като нямаме такава структура, и дали персоналният състав е този, който той одобрява. В никакъв случай той не може да направи тази преценка. Доколкото можем, ако трябва да бъдем малко по-конкретни, доколкото в персоналния състав и в структурата фигурира министъра на правосъдието и Министерство на правосъдието, тъй като това е министерството, което се споменава в Конституцията, и доколкото има министър на финансите, все пак ще говорим за бюджет, Конституцията говори за това. От тук насетне президента е длъжен да предложи на Народното събрание избор на министър-председател. До момента можем да кажем със сигурност, че президента действията му са абсолютно обосновани на Конституцията. Абсолютно. И няма повод той да връща обратно към себе си, да издърпа този указ, който издаде, не, като предложение да се гласува този кабинет. Обаче, казвате, Конституцията дава отговор какво правим сега, когато сега една голяма част от министрите не искат да са министри, а проектът състава вече е депозиран, както се казва, представен. Да, разбира се. Сега, президент. Това е така наречената, ако може да ги разделим на първа и втора фаза, това е преминалата първа фаза, т.е. наред с консултациите, връчването на проучвателния мандат и връчването вече на изпълнения мандат от кандидата пред президента. От тук насетне същинската работа се пренася вече в Народното събрание. Там, където Народното събрание ще трябва да излъчи редовното правителство. Тоест, между правителството, генетичната връзка е между правителството и Народното събрание. Президента е само един първичен участник в целия този проект. Тоест, Мария Габриел може да направи смени. Абсолютно, абсолютно. И Конституционният съд в свое решение още през 92-ра година дава такова тълкование, че проектът, който е предложен, структурата и персоналния състав пред президента, може да бъде изменен в Народното събрание. Тоест, да бъде Народното събрание да гласува друг проект. Не случайно казах, че имаме генетична връзка между Народно събрание и правителство. Народното събрание избира правителството, а не президента. В този смисъл Народното събрание по собствена преценка няма орган в държавата, който да задължи Народното събрание да приеме един или друг състав. Самото Народно събрание преценява какъв състав да избере и каква структура на правителството да определи. В този смисъл... Това само замислих се, извинявайте, да отговорим и на този въпрос. В каква рамка се случва? Как се опакова една такава смяна като предложение за промяна? Предложение от страна на министър-председателя. В
входирано в деловодството на Народното събрание, оттам влиза в пленарна зала или как, така, се случва? Това може да бъде входирано. Да, разбира се, това може да бъде входирано и в деловодството на Народното събрание, може да бъде изказано и от трибуната на парламента. В този смисъл нямаме нали, нещо строго. Нямаме строга процедура, струва ми се, в случая е по-важна волята на министър-председателя, да, кого ще посочи. Точно така и да го направи. Кого точно ще... Кого точно така посочи, и ще определи. Кого ще замени. В този смисъл е важно и да кажем тук, защото винаги се фокусираме върху времевия период, кога трябва да бъде разгледано, дали сега или по-нататък. Тук може да направим така една аналогия с консултациите пред президента. Не сме обвързани с срока, дори да сме обвързани с срок. Отново казвам, имал съм възможността, това е във вашето студио, да го кажем и преди, че основната цел е образуване на редовно правителство. И в този смисъл, дори да има срок в някакъв срок, който следва да се разгледа това предложение на министър-председателя, то винаги може да бъде отложен леко. С идеята да бъде образувано редовно правителство. Сега, да влезем още повече в конкретиката, за да опрем наистина до ключовия въпрос, кога на практика да очакваме гласуване. Защото тук вече забравяме за 7-те дни срок, точно тъй като така мандата вече се върна. Който се е надявал на допълнителни 7 дни преговори, надявал се, вече ги няма тези 7 дни. Изпълнен се върна вчера мандата. Оттам даже днес се очакваше, имаше и шеги доста в социалните мрежи, да не се гласува в един момент проекто състав с несъгласни министри да бъдат министри. Това в кръга на шегата. Колко време може да тупа топката обаче българския парламент, ако мнозинството реши да поднови преговорите, каквито индикации има, независимо с условията през извинение или без извинение, да продължат тези преговори и да се върнат назад с една крачка? Тук ще си позволя да изразя едно лично мнение. Струва ми се, че това би било разумният подход от всички заинтересовани, защото смятам, че към днешна дата българският народ не се нуждае от поредните избори. След като днес стана ясно, че няма да бъде, не е в дневния ред, от тук насетне зависи от председателския съвет на Народното събрание, кога ще включи тази точка в дневния ред. Разбира се, тук отново може би следва да призовем отново да проведат един разговор помежду си, или ако не един, няколко поредни, за да уточнят тази конструкция, тази структура с председателя и председателския съвет, кога точно да влезе тази точка в дневния ред на Народното събрание. Не са обвързани със срок. Няма срок. Тоест може да е седмица, две, може да се тупа топ. Сега, не бих гледал чак толкова напред в бъдещето. Разбира се, следва да бъде разгледано това, защото по този начин пък се блокира се пътя за връчването на втория мандат на така посочено втората полина парламентарна група, но в рамките на разумността, нали, вече разумния срок, ясно е, че е едно обтекаемо понятие, но нека да въведем разумността в преговорите, може да се отложи. И още нещо споменахте, и то много добре на място, втория мандат, защото да, по конституция, по член 99 на практика няма само един мандат, има три общо. Точно така. Първият е върнат изпълнен, обаче ако нещата забуксуват, може ли президентът по някакъв начин да форсира липсата на срок и въпреки това да притисне политическите формации и да иска да връчи втори мандат, за да се отпуши положението? Винаги президента може да се обърне, нали, към Народното събрание, но струва ми се, че тук президента следва да изчака решението на Народното събрание. Защото от решението на Народното събрание вече започва, т.е. се упромощава президента да започне втория опит. Тоест няма лостове в Конституцията, не, чисто като инструментариум, който юридически да ползва президент. Не. Може чисто политически да призове. Точно така. Чрез политическите си актове. Обръщение и послание, нали? Да. Може това да го направи, но до тук. Не виждам защо президента ще се намесва в тази, нали, тази парламентарна процедура. Все пак това е парламентарна република. Въпросът е внесен вече в парламента. От тук насетне
чакаме решенията на парламента. Имаме предвид, че тук правителство се образува с две поред решения. Да, първо ги споменем, гласува, на финала сме на гласува се министър-председатели, след това анблок, предложеният от него състав. Структура и състав на правителството. Като много важно тук да обележим, че тези решения се вземат с обикновено мнозинство. А обикновеното мнозинство варира от 62 до 121 народни представители. В този смисъл, нали, познатите ни техники с напускане или болничен и така нататък, командировка, можем и да ги наблюдаваме. Но важното тук да се каже, също така важно, е, че което иде от тези две решения, ако не получи доверието на Народното събрание, то минаваме към втория опит. Да видим. Те първо ще наблюдаваме какво ще се случи. Аз лично очаквам, че тук до броени дни, буквално ден-два, вече би следвало да имаме яснота. Да. Ще бъдат ли подновени преговорите отново между двете страни или категорично е затворена вратата там? Индикациите от тази сутрин са в посока на разумен начин да продължат преговорите. От една страна академик Денков, от другата страна Борисов, който пък каза, че преговорите могат да продължат. Опитвам се да намеря точния цитат. Път назад има, но той минава през извинение за обидите. И двете страни имат доста въпроси, на които да отговарят. Първо ще имат въпроси, стискаме насочени палец към тях, дори при създаване на нов състав на кабинет и ротация. Благодаря ви много за това гостуване, за това, че наредихме картината и през чисто юридическата гледна точка и рамка, конституционна такава, не просто юридическа, а конституционна. Продължаваме с новините, уважаеми зрители.